Долу дясно, брат. Направи си регистрация, виж. Телефона ми е... Чакай, отвори си някакъв много платен нещо, където да ти напиша как се пише момчето следваш в случай. Опа, чакай. Да видиш за какво става въпрос само. Защото много интересен контент прави. Знаете ли ме бе? Аз нещо се препънах. Я сложи на топката клика малко. Сега заговаря лицата в чата, пишат, че трябва да... Абе аз се опитвам да ги заребявам да те последва, бе, брат. Нали долу вляво шеше? Миналата. Дай ми я бива вляво. Хубаво, ма искам да я фаниш. Леко ще я такова, ще се забърза. Ще я копна леко. Ай, моя фаниш ще е там. Айде! Смъж? Да. Да, сега една друга туда. О, Парагон, какво става? Поздрави за Парагон от Цекото, ако не сте го чули. С камерата, че е скъпо. Даваш една кулата. Най-кусна. Какво искаш да ти отговоря, най-кус? Не, от тук. О, той иска да ма шомби, дърпа назад, ще кажа, брат, аз бях по-далече. Брат, чува, някакво остане, бе. Чай си сложи чувак. Ти не виждаш вратата, бе, и сляп. Саш Хуцерев ташаците. Ти видиш, аз какво не виждам. Той няма да виждам от там, ако снима. О, не мога да държа светлина, ли, бе? Аре, Букук, виж как ще шоби. Как ти е топ? Избяга. Топката избяга. Тръгна два, брат, тръгна един даже. Ел, лампа, мен. Що, бе? Не знам, бе, за мене говорят. Не, бе, то съм за мен. Ой, кой го написал? Да, рита като ученичките. Свет. О, Сашо му стреше крака. Дай. Дай бак. Момчета, сега ще ви дадем топката, не се представя. Аре, давам топката на момчета. Дай топката на момчета. Те, W Kids. W Kids. Добре, остана. Къде сме още път? Ти сме готови. Тя нещо на чата. И чат. Не знаеш какво става направо. Знаеш какво става? Не знам какво става. Моля да сложиш само в това. Да, бе. Мама хит, как не влезе в кадъра му паста. Не влезна ли, бе? Да, беше отгоре. Брат, че отише някъде, стояме и сме готови. Я дръж, че да се изпикая. Аре, тази вечер ще пием, малко сега ще превъртва. Брат, аз трябва да ставам 7 часа. Хубаво е. До 1 часа ще изкарам. 6 часа. Митика 24 снимаме клип музикален на Муфаса и Донор. Знаеш, това няма. Това изглежда като пилови на човек, дете е Айде. растилан. Точно така. Аре всички. Точно така. Да, така е. Няма да всичко заехте се. Както е. О, я го снимаме. Аз ще го снимам на Аз част. съм го.